Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Хрис и това е едно ревю на Minecraft, новата версия. Тя вече не е толкова нова, ама пак правя ревю. Извинете, че закъснях с версията. Трябваше отдавна да направя. Извинете, че не съм правил клип, но вече направих клип. Ревю на Game Dev Tycoon. Дано ви хареса клипа. Сега, първите айтеми, чакайте. Малко, даже много лагва, но нищо. Първите айтеми, които са добавили Mojang са не съм написал на табелки, трябваше много бързо да ги направя. Гранит е това като дърта, диорит и андерзит. Андерзит, да. Ето вижте ги, доста андерзита блока е много готин, според мен. И сега, второто нещо, което може да се добави. Това е слайм блок, който като скачате, той скача повече и няма fall damage. Ще ви го докажа. Чакайте. Лак. Пълен лак. Няма смисъл да лета. Третото нещо е поставка за броня, която може да поставяте броня. И глави и такива работи. Също може и ръце, на които да поставяте мечове, мисля, че и лък може. Но аз не знам как се поставят. И затова извинявайте. Това са новите неща, знамена са те. Направили са ги много яки. Може също да ги направите с някакви да напишете нещо на тях. Ако играете в някой сервер, който завладявате територии, може да си направите такова знаме, да пише нещо на него. Но не текст или нещо такова, да има някакъв знак. Сега, четвъртото или петото нещо, петото нещо е това е лампа, която се открива от едно... Това е лампа, да, която се открива от едно измерение, което там е под водата и там има едни пазители, които после ще ви покажа. Това са блоковете, това е рудата, това е блокът, това е черния вид на този вид. Нали знаете, че в миналата версия добавиха червен пясък, но сега добавяха изписан червен пясък, гладък червен пясък, стълба, и слаб. Да. Също добавиха и различни видове фенсове от всички видове дърво. Според мен това е много яко. Най-много ми харесва брезата. Любимото ми дърво. Също и различни видове врати. Ето. Тези две врати са за показване. Ето, отварят се. Само че металната не се отваря. Да. Това е от... Това как се казваше дървото? Сено. Това е бреза, джунгово, акация и... Ако ме питате, ето тази врата най-много ми хареса. Някаква випска врата. Като на VIP Brother вратите. Сега. Това са фенсгейтовете. Пак има различни видове. Тоест този имот е специфиран... е направен по моделите на... и по някои... Не мога да го обясна. Да преминем на следващото. На козметични промени на различните видове врати и такива работи. Сега, другото е различните видове. Има метален капак, който трябва да натиснеш бутона и той се отваря. Да. И обикновения, който се отваря с ръка. Така може да криете някои стаи и да скриете бутона. Сега, най-интересното е зайци. В този мод има зайци. Сега, те дават мръвката, суровото заешко и го правите на печено. Също има и заешка яхния и ви дава кожа, като го биете и мръвка, да. После има отвари, които се правят за голям скок. Може да прескочите 2 блока. От заешко кърче се правят, да. Опа. Шит. Това не го очаквах. Това трябва да го направя.
Чакайте. Къде беше? Ето го. Пазителя. Не лагвай толкова, моля те. Ай, шет. Ужас. Майко, толкова лагва, че не мога да лета. Добре, ще се изкача с нещо. Не, че се получава такъв лаг, но теглих. Рендвах при малко клипа. Game Dev Tycoon. Не мога. Трябва да рестартна компа. Добре. Шет. Та фака. Шит. Много лагва. Не дей повече, моля те. Само като снимам лагва толкова. Да, това същество се намира в този замък, който това е измерение. То не е измерение, то е под водата и се намира този замък. И тези са пазителите на него. Не съм много запознат с тях. И като ги убиете... Не. Като ги убиете ви дава призмаринов кишей и от призмариновия кишей се правят блоковете. И това са призмаринови кристали. И от тях. Шит. И да преминаваме към следващите неща. Сега. Искам да ви покажа нещо много интересно, според мен много добро. Вече овцата дава агнешко. Това според мен е най-якото нещо. Гледайте. Не мога да убия даже. Ето, дава ви агнешко. Да преминам към следва. Не съм подготвил на... Това беше много гадно. Ревюто не е толкова специално, но това ми е първото ревю. Да преминем към последното нещо. Това е снюгер. Това е новия блок, който преди беше мухъл или нещо такова. Вижте, ако има вода, вместо да взимате с кофе, просто слагате снюгер и той попива. И така може да откранете океан или нещо такова, ако не искате. И да. Това ще бъде за клипа. Само да махна тези неща. Колко бавно. Добре, на другия клип със сигурно ще съм го оправил. И това ще бъде за този клип. И чао!